Здравейте! Казвам се Славена Тихова и през 2017 година завърших професионална гимназия по електротехника и електроника Михаил Василевич Ломоносов, специалност компютърна техника и технологии. В момента работя като асистент във Великотърновския университет, факултет математика и информатика, катедра компютърни системи и технологии, а освен това работя и като учител в моето училище, професионалната гимназия. В училище имах възможност да работя с невероятни специалисти, които успяха да ме подготвят не само като завършен хардуерен и софтуерен специалист, а и ми помогнаха да се реализирам като университетски преподавател. В момента преподавам дисциплини като програмиране, компютърна графика, софтуерни архитектури. От дейността на моите учители ме вдъхнови и да се върна и аз като учител в моето си училище. Тук предавам предмети като физика и астрономия, математика, информационни технологии и програмиране. И определено мога да се похваля, че спечелих сърцата на моите ученици. Някои от любимите ми ученически спомени са свързани с състезанията, на които ходихме, заедно с моите съученици. Ходихме на състезания по компютърно асемблиране, по приложна електроника, по компютърни мрежи. Имам невероятни спомени от тези моменти, защото успяхме да се сполучим като екип и успяхме да видим човечността на нашите учители. Тук създадох приятелства, които смятам, че ще останат вечни. Тук, разбира се, открих приятели и сред моите учители, които днес с огромна гордост наричам мои колеги. Професионална гимназия по електротехника и електроника Михаил Василевич Ломоносов подготвя кадра на много високо професионално ниво. Тук разполагаме с модерни кабинети по 3D моделиране, приложно програмиране, компютърна техника и технологии, електроенергетика, възобновяеми енергийни източници. Това, което ме мотивира да се върна в училище, е възможността да работя с съвременна техника на изключително високо ниво, възможността да работя с изключително мотивирани ученици и, разбира се, любовта на моите любими ученици. Това, което винаги давам като съвет на моите ученици, ще го дам и сега. Да бъдат уверени в собствените си знания и умения, защото те могат. Важното е сами да повярват в себе си. Аз вярвам във вас. Повярвайте и вие, защото ако успееш тук, ще успееш навсякъде.